Хайде, бойс, седмичката издаваме днеска. Тук имаме пак съвсем стандартно ремонтче. Както виждате, стъклата са чисто нови, рефлекторите зад лупите са сменени с рециклирани, оборудвали сме ги с LED кружки. Тук на дневната кружките са на автомобила на другите му фарове. Когато дойде автомобил, ще му ги префърлим. Боядисали сме декорациите в черен мат. Визията е скромно, брутална. Поне на мен ми харесва, различно от стандартното. Въпреки това изглежда добре. Така че няма какво толкова да се каже за тия два фара. Между другото, един фар е динамик, завиваш, другия не, но визията вънка имат по един и същи начин. Може би с изключение на прожектор, един е леко по-назад от другия, но това от самолет не си личи. Така че такива фарове са ми дали, такива прем. Той е като цяло. Какво друго да кажем, какво друго, ами... Няма, това е. Тук при нас има... тук е едно Expensive E60. Човек иска да му стане всичко стандартна работа. Ще му сложим две нови слюди с звездички чисто нови. Интересното, че е преди фейса, а пък ми идва с завиващи фарове и то на D1S. Много странно, много шашаво. Направо е, какво да ви кажа, но ние няма да ползваме трафовете, ще използваме 12 волтовата система на фарова лайф с 3 години гаранция, така че мисля, че ще стане добре. Инсталацията му е изкърпена вече, всичко е направено. Ето ги изводите сме ги пуснали тук вече за 12 волта, така че динамика също е изкърпен. И те чака на доста работа. Тук имаме една Golf 6 в следващия епизод. Ще го пусна и ми е много интересно там какви коментари ще има. Ще си кажем всичко там, какво беше, какво съм видял, какво е станало. Общо взето, затворени са в момента фаровете, ще ги чакам още един ден. Да може да изсъхне лепилото и да видим какво ще кажете по въпроса. Ще ви обясня ситуацията, на какво попаднах. Човека ми ги докара с други стъкла. Единия фар беше отворен, другия не. Ето ги стъклата. Този фар, нали? Ето го и ето го и другото стъкло, което го беше върху фара. Тоест имаме 3 стъкла стари. Там са затворени с нови други стъкла. Така, какви разлики намерих при Golf 6, какви недостатъци, направо е ужас, страшна работа. Ще ви го обясня в клипа, като са готови фарчетата вече. Там е много интересно. Така, да не задълбочаваме и да не удължаваме клипа и да не ви губим времето. Това е за сега. Тук има една C класа, 205. Има едни стъкълца отстрани жълти. Клиентът иска черни, само заради това отворено. Естествено и нови стъкла ще сложим. Тук е едното стъкло, другото мисля, че беше там е пакетирано. Така че то малко е шибано за разглабяне и в същото време и елементарно. Така че и така и така. То се почистят нещата и ще станат. Ще ги пустим и него в друго епизодче да ви го покажем. До следващия път.